Я просто две попытки сделал, ты там две попытки. Но. Да, за космет, за космет. Колко сад взимаш? 50? Да. За колко? Он знае за колко си. Не, не. Не имам. Ако ме закараш, ще ми върви. Е, ай, запознах циганската дума. Нещо правим, да, ако ме закараш. Ай, за две минутки дойде с мен да видиш, че остава въпрос. Ай, ти за колко тема да върви? Ама, ай, докато се пуснеш по течението и видиш за там, ай. На тебе, ти ако дойдеш, ще ти имаш процент там. Колко? Един да ти дава. Е, процент ти, ами, какво процент? Е, много ки имаш там. Това вече аз определям процент. Дали може да уберем пацано да му вземем парите всичките на казино? Бе, брат, как ви вкара 70 лева. Ай, сватба. А? Сватба ти навали. Ще правим го по-не отрияко. Ай, не закарим и за тебе. Закарам, ама дупката на газо отзад само мяло. Аро, ще да, хора, ама. Ти бъдеш с мен да си диш там за тебе. Да, ама отвори малко дупката. Стига, бе, бърче, цяло. Дали е лилава? Ай, бърче, ева с мен, ева да видиш как правам пари аз. Да окарам ли, окарам? Да ми дръпнеш малко да кажеш, ева да теба майката тук, ева иска. А, не, аз оставим, бегам. Ева да видиш поне защо става пръст. Не, битта бацано не мога да него става. Не, он там не, Тони бе, Тони он е на моите панталони, тук ще умре такси му. Да, Тони тук е седна на 8 бе. Не, да, много ще умре такси му, много руснако е, Тони бе. Тони бе. Това е Антошката бе. Антошка, он е карам да и бегам. 2 минути. Да видиш поне шо играм. А ви ще го опет. Да, да. Да. И няма нищо така, не надо. Айки, Фред, бе. Ай. Коса не си ми, бе, на те. Коса на те. То да не може, няма камера. Айде, бе. Няма камера. Даже няма камера. Е, пръкво от Джо, коса. Няма камера. Ай, го скажа, сега. Не те снимаме, ти араб. Не ме снимаме, ай сопри. Дай отзад дупката за работа. Начо, ако иш, аз ти му чувак ти върви, а? Дай. Тури ги малко само, за късмет, мани мали там. Дай, за късмет, ай. Тури, тури мани мали, ако ти върви. Ело е! Е! Ева, дика. Аз сега дупката отзад не газам. Какво става? Ай, мани ми се глава. О, забравя сърцето.